Здравейте, днеска се намираме в околностите на Франкфурт. Бях си наумил да започна ревюто с това, че ви представяме обновеното Peugeot Astra. Обаче всъщност няма да съм прав. Това си е Opel. Наистина е Opel. Исках да ви го кажа, защото виждате, фейслифта не е особено драстичен, дизайнът е почти същия, едва ли ще познаете, че е нов модел, ако не ви бях казал. Но двигателите и трансмисиите вече са изцяло нови и по принцип би трябвало да са заимствани от концерна PSA. В момента тази кола се задвижва от изцяло нов двигател, бензинов, който е с обем от 1,4 литра, 3-цилиндров е, има турбо, мощността му е 145 конски сили и за първи път се предлага автоматична скоростна кутия, която е безстепенна, така нареченото CVT. Интересното при гамата двигатели е, че новият 1,4 3-цилиндров бензин е изцяло разработен от Opel. Базовият бензинов, който е 1,2, също е сглобен в Рюсселсхайм, макар да е създаден от Peugeot, така че този автомобил все още доста немски си мирише и се усеща, въпреки че мина под шапката на Peugeot преди известно време и много от моделите на Peugeot станаха преоблечени Opel-и. Тук случай не е такъв. И може би за първи път, или по-скоро за втори след едно Subaru, карам кола с CVT трансмисия и тя не ме дразни. Доста добре е напасната с двигателя, те са създавани заедно, с много компактна структура са двете заедно и колата се усеща доста приятна зад волана. Основният акцент при фейслифта е намаляването на вредните емисии, които имат за цел да покрият изключително строгия екологичен стандарт, който ще влезе в сила в Европа от 1 януари 2020 година. Средно бензиновите двигатели на новата Astra трябва да изхвърлят в атмосферата 99 грама въглероден диоксид, а за дизеловите стойността е 90 грама. Това са изключително ниски стойности. През 90-те години средно един хеджбек от този клас е изхвърлял двойно повече в атмосферата въглероден диоксид. И за целта, освен изцяло новите двигатели, изцяло новите трансмисии, е обърнато и съществено внимание на аеродинамиката. Хеджбек моделите имат изключително ниския коефициент от 0,26 аеродинамичен коефициент, а комбитата дори още по-нисък 0,25,5. В момента сме зад волана на обновената Astra с дизеловия двигател 1,5, 122 конски сили, 285 нютона. Скромен двигател с акцент върху икономичността, не толкова върху динамиката, но най-интересното е тук под ръчката на скоростния лост. Под тази трансмисия се крият цели 9 предавки. 9 предавки в този клас и с комбинация с такъв малък двигател, може би срещам за първи път. Скоростната кутия работи доста адекватно, нямам абсолютно никакви забележки към нея. От Opel обещават, че тази кола ще гори под 4 литра на 100 км, което звучи изцяло невероятно. Бях голям фен на това поколение на Astra K, още когато излезе, защото предлагаше много приятно пътно поведение. Теглото на колата е с около 200 кг намалено в сравнение с нейния предшественик, но не по-малко от 120 в зависимост от версиите, което се отразяваше чудесно на пътното поведение. В момента управляваме комби версията,
която също има доста прилично пътно поведение по завоите. Хората от Opel казаха, че са сменили настройките на волана. Амортисьорите също са с променена твърдост, както и елементи по задното окачване. Ефектът е сравнително директно управление за този сегмент и доста изненадващо приятно возене. Комфорта на возене бих казал, че съперничи на по-стари представители от по-високия клас. Astra си запазва същата база на Astra K, която беше до момента. Фейслифта смени двигателите и трансмисиите с такива на Peugeot и разработени от тях, но ефектът е доста добър. Основният въпрос беше тази кола по-добра ли е или по-лоша от предишната Astra преди фейслифта. И след като пробвах двете основни най-интересни модификации, според мен и се отразило положително, колата все още е чудесна. И може би е по-добра от предишната. Все още за България няма цени за модела, но в Германия цената ще започва от 19 998 евро. Вижте още тестове на нови машини на Скорост.info. Не забравяйте да харесате Facebook страницата, както и да се абонирате за канала в YouTube.